Защо е важно да си поставите цели? Поставянето на цели ориентира, дава посока на действие, за да може да се придвижите от състоянието, в което се намирате в момента, към желаното състояние, в която и да е област, ако сте правили анализ на живота си, изследвайки удовлетвореността по колелото на живота. Целите мотивират и приканват към действие. Един от моделите за формулиране на цели, който е широко разпространен, е така наречения SMART или умен модел за формулиране на цели. Хитър до някъде. Той ни дава възможност да формулираме целите като конкретни. Колкото по-ясно и по-точно описана дадена цел, толкова по-ясно е на къде се върви. Измерими, чрез конкретни параметри за измерване на резултата, най-добре е тук да се прикачи някакъв количествен показател. С възможности за реализиране, когато хората си поставят индивидуални цели, да си дадат сметка и за това как могат да ги постигнат. Реалистични. Реалистична е целта, която е съобразена с възможностите на отделния човек и на настоящото му състояние. Разбира се, тези цели трябва да са обвързани с конкретен срок, който да определя оптималното време за изпълнение на целта. Затова е важно да имат както начален, така и краен срок за постигане на желаните резултати. Имаме и конкретни стъпки за реализация на целите. Те ви дават възможност да се уверите, че действително искате да постигнете поставените ви цели. Че дадена цел не бива да противоречи на останалите, трябва да е синхрон с останалите цели, които имате в живота си. Хубаво е да се направят цели в 6 области на живота. Формулирайте позитивно целите си вместо негативно. Те ще ви дадат насока за действие, вместо да ви спират и да се фокусирате върху трудностите. Колкото по-детайлно определяте целите си, толкова по-лесно ще пристъпите към тяхното изпълнение. Уверете се, че целите ви са високи. Мислете мащабно и въпреки това не си определяйте твърде бързо темпо на бягане. Нека то да е съобразено и с вашите възможности. Най-важното е да ги напишете, за да можете след това да се върнете към тях конкретно. Друг модел за формулиране на цели, особено подходящ за коучинг, целящ личностно и професионално развитие, е моделът GROW. В самото му име, отново като SMART, в абревиатурата е заложено желанието за растеж или желанието за развитие. То обхваща формулирането на цел, оценяването на реалността, в която се намира в момента областта от живота или от кариерата ви, която искате да развивате, идентифициране на различните възможности, по които може да го направите и не на последно място вашето лично волеизявление или посветеност на реализацията на тази цел. Важно е да бъдете до толкова посветени на реализацията на вашата цел, колкото искате това наистина да се случи. Коуча е вашия пръв помощник в тази реализация. И самия факт, че работите заедно с него за постигането на тази цел, много пъти ви помага да намерите пътя, когато сте го загубили и ви напомня колко смели сте били в мечтите си. Така, например, когато Григор Димитров кани настоящия си треньор, му казва, че иска да стане номер 1 в световната ранглиста. Вероятно, в трудности това му се напомня и му дава сила да продължи нататъка. Целта на коуча и на обекта на коучинг е обща. И всъщност основната полза, която получава коуча, е, че има вече един много сериозен съмишленик по отношение на реализацията на своята цел. Вижте какви цели си поставят нашите участници в курса. Здравей, Зина! Здравейте! Много се радвам, че искаш да поговорим за твоя професионален растеж. Да. Хареса ли ти упражнението, което на английски се казва grow, на български сигурно ще растеш? Разбира се, че ми харесва. Добре, разкажи ми нещо повече за това, какво точно искаш да постигнеш в твоето развитие. Какъв растеж искаш?
Ами, в моето искам да се развивам в професионална сфера. Мгм. Най-вече да навляза в сферата на счетоводството. Тъй като в момента във фирмата, в която работя, съм на длъжност касиер и мечтата ми е все пак да мога да го постигна това. Но тъй като съм завършила и по програмата Аз мога повече курс за оперативен счетоводител и заради това и смятам, че ще успея по-бързо да се справя с целта ми. Това вероятно по някакъв начин съответства и на твоето образование или твоето желание за развитие в кариерата. Ами да, и образование, и желание най-вече. Какво си завършила, Зина? Ами завършила съм мениджмънт. Чудесно! Най-после един счетоводител, който да разбира и да иска да бъде управленец и едновременно с това оперативен счетоводител. Да. Какви възможности виждаш пред реализирането на целта си? Ами, възможността е, че и във фирмата, в която работя, с прекия ми ръководител, сме си поставили това и като цел, нали, професионална. Обсъдили сте го вече? Обсъдили сме го и работим Чудесно. по тази възможност и съответно и получавам подкрепата неговата и на колегите от отдела. Тоест ти си осигурила вече възможности Да, и на работното място. Да, и практическа подготовка бих казала, че мога да упражня в момента. Възможността е такава, нали, че може и практически да се обучавам, тъй като имаме такава програма, на която можем да се упражняваме. Мгм. Тоест можеш включително и софтуерно да видиш как се случват нещата. Да. Чудесно! Ти каза, че сама също тренираш. Какво правиш всъщност? Ами, всъщност, самообучавам се. Чудесно! Значи наистина ти е важно да... Ами да, тъй като ми е мечта, нали, цел, мечта да го постигна това и заради това наблягам на него. Вярвам, че не само колегите ти и прекият ти ръководител те подкрепя. Вкъщи какво е положението? И вкъщи, тъй като съпруга ми, той е на тема обучение, доста напорист, нали, ми дава подкрепата също да се обучавам. Дори и за това обучение той ме подкрепи да участвам. Чудесно. И сигурно, ако трябва в едно изречение да обобщиш какво искаш да се случи, каква ти е волята? Ами, смятам, че до 2 години с упоритост и с подкрепата на колегите ще успея да постигна целта си. Да станеш? Да стана счетоводител. Добре, желая ти успех и усещам мотивацията ти, вътрешната ти сила да успееш. Благодаря. Здравей, Вера! Здравей, Мира! Разбрах, че си направила модела Grow за себе Да. си. Да. Искаш ли да споделиш с мен къде искаш да растеш, в какво искаш да се развиваш? Ами искам да се развивам в няколко области, но в момента за конкретното упражнение съм избрала една цел и това е да изкарам шофьорски курс и да стана добър шофьор. Да, едното е път към другото, наистина. Именно. Да станеш добър шофьор. Да. Колко е важно това за теб? Изключително важно. Защо ти трябва да ставаш добър шофьор? Толкова много шофьори има. Ами, при мен това е необходимост. Не толкова лично желание, колкото необходимост, тъй като ще ми се налага да водя децата си от място А до място Б. Най-общо казано. Това е сериозна причина да искаш да И, го постигнеш. да, освен това, самото шофиране дава независимост и самостоятелност, което за мен е много важно, имайки предвид динамиката на живота
Добре. Много убедително звучи желанието. А каква е реалността в момента? Какво ти пречи или къде се намираш по пътя към ставането ти на един наистина много добър шофьор? Намирам се в началната точка. Точка. Да, в точка А. Не съм тръгнала все още. Въпреки тази необходимост, която имам. И какво е в точка А? В точка А стои една нужда от шофиране, плюс един страх от шофиране. Какво те притеснява най-много? Страхът ми от шофиране е свързан с това, че може да направи някакъв пътен инцидент, от който да пострадам аз или мои близки, или непознати хора. И това как се отразява по отношение на желанието ти да бъдеш шофьор? Това е моята спирачка към постигането на целите, но с напредване на времето осъзнавам, че тази спирачка не може вечно да бъде спирачка и в един момент трябва да се натисне педала на газта. Добре, преди да натиснеш газта, трябва да свалим спирачката. Точно така. Спирачката смятам да я сваля с няколко стъпки, като началото е съответно записването, решението да запиша курс. Добре. След това самата реализация на решението, успешно завършване на курса. Успешно полагане на изпит, вярвам. Разбира се, няма иначе да стане. Впоследствие тренировки с шофьор, който е мой близък, който може да ме подпомогне, Чудесно. на който мога да разчитам. Това би повишило увереността ти. Да, който е достатъчно спокоен, уверен в себе си и може да разчитам на него. Това е една прекрасна възможност към постигането на целта ти да станеш наистина добър и уверен шофьор. Имате ли кола, с която да тренираш? Да, имаме. И желанието не липсва? Желание не липсва, колата не липсва, помощниците не липсват. Средства? Средства има. Ти си свършила цялата работа по подготовката, да, значи. Почти, да. Кога си го представиш, че това може да се случи? Това си го представих, че може да се случи преди още няколко години. Поради една или друга причина го отлагам. Добре, кога искаш да започнеш? Исках да започна лятото. Но не беше физически възможно, така че най-вероятно може да се отложи за следващото лято. Нещата ги виждам да станат в рамките на 2 до 3 години за постигане на моята цел на максимум. Тоест не само да завърша курс, но и да мога да стана добър шофьор. Добре. Мисля, че това време ще ти е достатъчно, за да се справиш с страховете, за да усвоиш трудностите по придвижването и да си един наистина добър водач по пътищата на София. В София ли ще шофираш повече или в провинцията? Смятам, че най-много опит мога да постигна в шофиране в София. С шофиране в София, тъй като там има много ситуации. Трафика е доста натоварен и съответно умението ми да шофирам би могло да се придобие по-бързо, отколкото по пътищата, които са извън София. Практиката ще е възможността да сваляш постепенно тая спирачка, която те държи в този момент и накрая да натиснеш смело педала на газта. Как би звучало това в едно изречение? До кога искам да направя какво и какво съм готова да дам от себе си? Готова съм да дам всичко, което е необходимо. Мога да го направя в момента, в който реша.
И този момент е тази година, следващата година, 15 март. Следващата година. Добре е да фиксираш начало на проекта, за да можем да предвидим края след около 2 или 3 години, както ти казваш. Да, без начало няма край. Така е. Добре, кога си представиш началото все пак? Следващото лято. Добре. Това е Тъй като първият топъл месец или? Не, най-горещия. Август. Добре, тогава, когато в София движението е най-спокойно. Добре, само да кажа, че цели 8 месеца по-късно от началото на годината. Да. Мисля, че за мен това е най-подходящото време. Добре. Желая ти успех да започнеш през август 2015 и да свършиш през август 2017, вероятно. Не, курса. Проекта? Проекта, да. А курса, то е разрешение за това да се упражняваш, казваше мой инструктор по шофиране. Да. Добре, радвам се и ще ти махам, като те срещна на пътя. Аз карам с удоволствие и дава наистина много свобода. Коучинга, базиран на силните страни, се основава на позитивната психология. Трите водещи принципа в нея ни дават възможност да обърнем внимание и да стъпим на нашите позитивни емоции, нещата, които наистина ни харесват и нещата, които ни носят удовлетворение, талантите и силните ни страни, както и позитивните социални институции или подкрепата, която можем да получим, за да ги реализираме. Те ни дават възможност да променим нагласата си. Ако досега си оцелявал, от сега нататък ще се стремиш или ще желаеш успеха. Ако досега си мислил кой си и къде си, в бъдеще си представяш кой искаш да бъдеш и къде искаш да отидеш. Ако досега си познавал най-вече слабите си страни, за в бъдеще ще се стараеш да идентифицираш силните си страни и да ги развиваш още повече. Фокусираш се върху желаните постижения, търсиш успеха, който заслужаваш, знаеш, че можеш да успееш, ако се фокусираш върху силните си страни. Прегледайте примерите, те са наистина много показателни и приканват към действие. Самата им формулировка е мотивираща. Целият процес започва с анализ на силните страни. Или какво от всичко, което притежаваме, е този сбор от талант, знание и умения, което ни отличава от останалите. Възможността да формулираме нашите собствени силни страни най-често влияе на нашата енергия и на посветеността ни на това, което реализираме. Нашите силни страни са това, което отличава нашето представяне в работата и извън работата, във всяко едно работно място, на което сме били досега. Умението ни да ги откриваме ни дава възможност в последствие да се опрем на тях и да надграждаме своето личностно и професионално развитие. Вижте как е това за Снежи, например. Снежи, да поговорим наистина за това какво си правила досега, в какво наистина си добра, къде са силните ти страни и какво от това, което си правила, наистина ти харесва. Да. Значи аз своята кариера съм започнала в една научно-изследователска лаборатория като научен сътрудник. Каква е аз съм завършила завършила обогатяване на полезните изкопаеми и съм се занимавала в тази област. Тази дейност ми беше много интересна и от цялата ми професионален живот, така да се каже, до сега, тези години са много специални за мен и са най-хубавите. Какво точно ти харесваше да правиш като научен сътрудник? Много ми харесваше това, че винаги нещо ново ти изниква в работата. Трябва да разрешаваш непрекъснато някакви проблеми, в някакви ситуации попадаш, които ти се случват за първи път
Първоначално, за да навлезеш в проблема, трябва да направиш една много такава широка справка, за да видиш другите докъде са стигнали, а не да повтаряш и да се мъчиш да откриваш топлата вода един вид. Добре. На мен ми направи впечатление, че нещата, които си харесвала в работата си до сега, са били новостите, с които си се сблъсквала, решаването на проблеми или на проблемни казуси и задължителния етап на проучване, докъде са стигнали хората по отношение на решаването на това. Ако това са нещата, които ти харесваха, в какво беше наистина добра в работата си? По твое мнение, нещо, което си чула от колегите ти? За това конкретно работно място говоря. Значи аз мисля, че бях доста добра в планирането на самия проблем, как трябва да бъде започнат и как трябва да се върви за неговото разрешаване. Планиране на процеса. На процеса, да. Освен това, търпението, което трябва човек да има в тази област, тъй като не винаги нещата се случват веднага и с положителен резултат. Понякога се получават и неприятни резултати, които също трябва да бъдат анализирани. Тук също много важно в тази дейност беше и самия процес на анализ. Защо, как, каква е причината и така нататък. Добре. Любопитно ми е дали след това в твоята професионална реализация другаде ти се е налагало да се ползваш от това твое умение и тази твоя силна страна да анализираш резултатите. Защо е станало и вероятно защо не е станало нещо. Намираш ли нещо общо с други длъжности? И в останалите работни места, в които съм била, ми се е налагало да ги прилагам тези мои способности един вид. Може да дадеш някакъв пример? Да, също така съм работила няколко години в производствено предприятие, производство на алуминиев и меден валздрат, като ръководител качествен контрол. Там предимно съм работила с хора, организация на работата на хора, а също така и с поддържане на системата за управление на качество внедрена в завода. И в тази моя работа също е било необходимо да бъда постоянна, да планирам своята дейност, да анализирам защо понякога нещата не се случват така, както ние си искаме и си мислим, че би трябвало да се случат. Същото и сега в фирмата, в която работя, където се занимавам изцяло с поддържане на системата за интегрираната система за управление. Тук непрекъснато се появяват разни казуси, които човек трябва да разрешава. Един вид измененията в нормативната уредба, които ние трябва да ги вкараме в нашата работа, също са едно предизвикателство. Това ли са новите неща в сегашната ти работа? Да, това са новостите в работата. Има ли още тук място също за работя с хора, както и в предишната ми работа. Истински харесва ли ти да работиш с хора? Или предпочиташ да работиш с научни източници, с литература? Честно казано, с научни източници ми е по-приятно да работя, но това не ми пречи да си изпълнявам задълженията и когато ми се налага с хора да работя. Добре. Нещо друго, което в момента правиш и наистина ти харесва, ако зависи от теб, би правила главно това? Тук най-ми харесва правенето на документите за системата. Съставяне. Да. Какви документи съставят? Да ги направиш така, че да бъдат разбираеми за хората, което не винаги е много лесно, защото един човек, когато прави нещо, той смята, че всичките са на нивото, на което е той, но за жалост не е така. Трябва да се направят на разбираем език за хората.
Нали, да не са на някакъв висок Научен стил. език, да, или стил. И така. Добре. От нашия разговор до тук аз успях да запиша много неща, които си силна. Ще ги прочета, да ми кажеш дали наистина ги приемаш като своите силни страни, които ти дават възможност да си това, което си и да се развиваш в кариерата си по начина, по който ти искаш. Записала съм проучване, работа с литература, Да. търпение, разрешаване на казуси, анализ на резултатите, защо се получават нещата, защо не се получават, съставяне на разбираеми документи за хората, както и цялостния процес на планиране на един процес. Да. Това ли? Да, може да се каже. Добре. И аз смятам, че стана много хубава основа, много стабилна основа от твои силни страни, които са ти дали възможност да си това, което си. И вероятно ще те утвърдат като един специалист, който може да предава и опит на други колеги в това, в което наистина си добра. Надявам се, след 7 години работа. Добре. Благодаря ти още веднъж. Донесе ли ти нещо ново, някакво просветление този момент на идентифициране на силните ти страни в работа? Как беше това за теб? Първоначално ми се стори малко трудно да си определя сама тези силни мои страни, но след това пък ми стана интересно и започнах да се замислям наистина. Така ли е, не е ли така? Защото човек се вижда от една страна, другите го оценяват по друг начин. Понякога има леко разминаване. Надявам се за мен да няма разминаване. Добре. И благодаря ти и ти пожелавам да си така критична и по-скоро оценяваща своите сили, за да можеш здраво да стъпиш на тях и да продължаваш нататък. Мерси. Когато разберете кои са вашите силни страни, бихте могли да ги класифицирате в няколко основни категории. Какво съм, какви са силните страни в моето общуване, в моята мотивация, в отношението ми към света и в моето мислене. Вие може да бъдете автентични, с чувство за хумор, да притежавате достатъчно увереност, която да ви дава убедителност в това, което правите и да подпомага оптимистичното ви отношение към живота. Това, разбира се, помага за разбирането, за разрешаването на проблеми и за стратегическото ви мислене. Какви могат да бъдат ползите от коучинга, базиран на силните страни? За отделния човек, за служителя, това е една по-висока продуктивност във всичко, което прави. Постигане на личните му цели, самочувствие, адаптивност, ангажираност, намаляване на стреса, една повишена енергия за действие и, разбира се, успеха. Усещането за личен успех е много силно мотивиращо преживяване. За коуча, от друга страна, това работи за повишаване на неговата мотивация, удовлетвореността му от работата, развива качествени взаимоотношения, дава му възможност за негово лично и професионално развитие, подклажда самочувствието му, работи за изграждане на неговата ангажираност с целите на служителя, дава му, разбира се, енергия и също му носи успех. Било то в ролята му на коуч, било то в ролята му на менеджер. Накрая е важно да се фокусираме върху талантите си, да развиваме знанията и уменията си, да наблюдаваме активно какво вършим добре и колко често можем да го демонстрираме, да оценяваме и забелязваме това, което ни дава енергия, да комбинираме силните си качества и най-вече да ги оценяваме. Защото по този начин те стават видими както за нас, така и за хората около нас. И, разбира се, да мултиплицираме ефекта от тяхното приложение. Желая ви успех!